Всички ние знаем кои са елементните майстори. Тези могъщи войни имат значима история в вселената на Ninjago. Всяка от силите на нашите елементни майстори е специална по свой уникален начин и ефективна в различни ситуации. Всяка елементна сила има своите предимства и недостатъци и всеки елементен майстор има невероятната способност да призове свой личен елементен дракон. Сигурен съм, че всеки от нас има свой любим стихиен елемент, който бихме искали да притежаваме и в реалния живот. Затова днес Gumball TV представя топ 5 най-силни елементни сили в LEGO Ninjago. Настанете се удобно и да започваме. На пето място имаме елементната сила на скоростта, която принадлежи на Грифин Търнър. Елементната сила на скоростта му дава невероятна гъвкавост и скорост. Той може да се движи с супер скорост, което го прави изключително труден за проследяване и предсказване в битка. Бойният стил на майсторът на скоростта се върти около неговата скорост, позволявайки му да нанася бързи удари и лесно да избягва атаки. Турнира неговата скорост е подложен на изпитания в различни предизвикателства и битки срещу други елементни бойци. Турнира на елементите, майсторът на скоростта демонстрира своите умения и скорост в няколко епизода, като се доказва като сериозен съперник в турнира на майстор Чен. Майсторът на скоростта е изкусен боец и майстор на бързите техники. Неговата елементна сила го вкарва в класацията днес. Hej! Никой не може да ме пипне! Аз съм по-бърз от бърз! Най-гъвкав на света! Майстор на скоростта? Че това не е елемент! И го казва майсторът на светкавиците. О, леле, добре ти го каза! На четвърто място имаме елементната сила на вятъра, която принадлежи на Моро. Елементната сила на вятъра му позволява да манипулира и контролира въздуха и ветровете. Той може да създава мощни пориви на вятър, да лети и дори да създава торнадо. Неговото владеене на въздуха го прави сериозен противник в битките. Също така майсторът на вятъра може да изпълнява Ейрджутсу, вариант на спинджитсу, което позволява на нинджите да летят с помощта на своята елементна сила. Ейрджутсуто на Моро е особено по-мощно отколкото на останалите нинджи поради неговият вятърен елемент. В битка той е способен да доминира на бойното поле, като забавя движенията на своите противници с помощта на циклони и пориви вятър, които постоянно сблъскват неговите врагове. Той можеше да използва това с отличен ефект, тъй като беше в състояние да пречи на способността за изпълняване на спинджитсу от неговите врагове. Силата на вятъра първоначално не изглежда като нещо особено, но като погледнете всички тези предимства, как може да откажете тази елементна сила. На трето място имаме елементната сила на репликацията, която принадлежи на Skyward. Тя позволява на потребителя да абсорбира и реплицира силите на други елементни майстори само с физически контакт. Все пак майсторът на тази елементна сила не задържа абсорбираните сили перманентно. Той абсорбира определено количество, което след това ще се изчерпа, като се използва, или силата ще изчезне с течение на времето. Майсторите на този елемент също така могат да съчетават елементни сили, които са събрали или по-скоро откраднали, за да нападат или избягат в зависимост от ситуацията. Има само един известен недостатък. При използването на съчетаването на сили, майсторът на елемента ще се умори от натоварването, като използва повече от един елемент. Обаче този недостатък изглежда зависи от усилието или количеството време, което майсторът ще отдели на използването на комбинираната атака. Поне според мен това си е доста готина елементна сила, ако всички притежават някаква елементна сила, а не съм само аз. На второ място има елементната сила на времето. Притежателите на тази елементна сила са Крукс и Акроникс, което им дава способността да манипулират и контролират времето. Всички ние знаем, че който контролира времето, контролира всичко. Акроникс е способен да ускори времето, което му позволява да изчезва и да се появява по всяко едно време и навсякъде, като изпраща себе си напред във времето и стига до определен момент, когато има предимство в битката. Той също така може да забави времето, което му позволява да отива на безопасно разстояние, когато бива нападнат. А сега да поговорим за неговият брат Крукс, който разполага с противоположната сила. Той може да връща времето назад срещу опонентите си, което му позволява да види следващия ход на противника си и да го победи преди да направи своята атака, така той има голямо предимство в битките. Добре, че времевите близнаци бяха спрени от Вой Гармадон с остриетата на времето. И на първо място имаме елементната сила на огъня, която принадлежи на Кай. Като елементен майстор на огъня, Кай може да създава огън със собствените си ръце и да го използва по различни начини. Например, да го фърля като огнени топки, които са доста мощни и могат да се използват както и за нападение, така и за защита. Също така може да използва огън като боксови ръкавици, което е доста готино, или да го освободи като вълна на пламъци, която може да изпепели всичко наоколо. Също така знаем, че може да издържа на високи температури и да минава през огън без проблем. Кай също така разполага със способността да манипулира огъня по какъвто начин си пожелае. Дори когато притежаваше огнения меч, Кай беше доста труден съперник и дори вярваше, че той ще бъде зелената нинджа.